Тони, утре ви предстои матч с ЦСКА. Какви са очакванията ти преди него и ще се хвърлите ли на 100% въпреки липсата на интрига за крайното класиране в първенството? Здравей! Предстоящия матч с ЦСКА, да. Винаги, когато сме играли срещу тях, винаги е било много важно, защото все пак това е един вид престиж. Играеш срещу един от фаворитите, един от конкурентите за титлата, нали, вече няма смисъл, защото вече сме шампиони, но винаги сме играли и винаги излизаме на 100%. Няма матч, който срещу тях или срещу който и да било, преди да сме подпомнявали до някаква степен, съответно, до боя. Очаквам да стане един хубав матч. Предполагам, че те може би ще пазят някои от основните си футболисти, защото им предстои финал. Но се надявам да стане един хубав матч. Ти си бил състезател на ЦСКА, изпитваш ли все още някакво по-особено чувство, когато се изправиш срещу червените или това вече отминало с времето? Ами да, особено когато, примерно, матчът е ключов, тогава вече наистина изпитвам. Така, има някаква доза тръпка, някакво желание да се докажа и да покажа кой съм и защо, и защо съм дошъл в Подогорец, примерно, и защо играем такъв хубав футбол, примерно, да кажем. Да, но със сигурност има такава тръпка, желание и доза така нетърпимост, но да, разбираш ме напълно. Абсолютно. Ти каза за хубавия футбол, който играе Лудогорец. Какво обаче не ви достигна, за да отстраните Левски за купата? Може ли да се каже, че драматичната загуба в първия матч предопредели до някъде крайния победител? Определено. Така или иначе, ние първия матч опитахме се, постарахме се максимално, просто малко повечко, така да кажем, енергия или малко повечко желание съответно от Левски ни достигна. Разбира се, това на тях им е най-важният матч за годината, защото този матч и този трофей, който е Купата на България, дава най-прекия път за Европа. И за всеки един отбор, който се бори там, това е най-лесният път. Те си го заслужиха, победиха си на двата мача. Няма какво да кажем, няма как да и да излъжем, защото това си беше така. Имаха повече желание, даваха повече, бяха по-мотивирания отбор в случая и заслужено спечелиха. Познаваш отлично и Левски и ЦСКА, които са финалистите в турнира за купата. Кой според теб ще спечели финала? Или кой поне е фаворит към момента? Ами към момента може би Левски са по-големия фаворит. Виждате за какво кратко време Мъри направи отбор, изгради стабилен, стойностен и конкретно способен отбор. И това може само адмирации да отдадеме. Но да не изпускаме ЦСКА. Те ЦСКА в момента, че не са в добра форма и че не са в най-добрата си година, е така, но все пак това е един матч и всичко може да се реши. Аз пожелавам успехи на двата отбора и който е по-добър, той е да победи. Нека да си поговорим, Тони, малко за Лудогорец. Това е най-рано спечелената титла в историята на клуба. Може ли да си каже, че е най-лесната, поне откакто ти си там? Ами аз не мога да кажа точно дали е била най-лесната, защото всяка една дадена титла е коствала много труд, много лишения, много борба, много работа, за да се спечели. Лично аз сигурно в тази титла сигурно имам малко, по-малко участие от другите ми съотборници, защото все пак и аз горе-долу 6 месеца бях извън игра и не съм допринесъл чак толкова много. От моя лична гледна точка, заради това, че пропуснах толкова време, да, изглежда най-лесната, но не е така. Никоя титла не изглежда толкова лесна. Макар да не си играл толкова много, не подценявай фактора, който си ти в съблекаване, все пак ти си един от лидерите на отбора, но Тони, как ти се отрази психически тази тежка контузия, която те извади извън игра за толкова много време? Може да си поговорим доста. Аз съм получавал доста контузии, претърпявал съм
може би и по-тежки, да кажем, от тази, която ми се случи. Въпросът е, че тази така се случи, че малко ме разклати психически, защото в началото не се знаеше точно каква е контузията. Дълго време се лутахме по различни доктори и това мен започваше да ме напряга, да ме дестабилизира, да почвам да се чувствам психически неустойчив, защото не можем да разбереме точно каква е контузията. След като я разбрахме, бяха минали около 2 месеца. Направихме операцията и нали, то съответно доктора каза някаква прогноза, че би трябвало до третия месец след операцията да се върна в игра, но така се случи, че ти не можеш да предвидиш самата операция, колко време ще продължи възстановяването, как се адаптираш след това. И така излезе, че минаха 6 месеца и ми беше доста трудно, защото в един момент си мислех, ами аз дали ще се върна, дали ще успея, дали ще мога да се справя след това с всичките трудности, които ми предоставя. И дали се заслужава изобщо да го правя това цялото нещо. Хубавото е, че в клуба имаме психолог, с който разговаряме, с който може да работим, ако имаме някакви такива проблеми. И той беше на среща, известно време разговарях и така ми даде нужната увереност да не се колебая и да не мисля за тези негативни мисли. И това беше ключът, за да мога да се справя с този проблем. Може да си кажа, че в момента ти си на 100% както физически, така и психически. Ами физически не мога да кажа, че съм на 100%, защото все още ми трябва време, адаптация, така да кажем, на терен. И съответно увереност със всеки изминал матч да мога да придобия това, което примерно съм бил преди тези 6 месеца, преди самата контузия. Самото самочувствие, което съм имал, не е същото, защото логично, тези 6 месеца ти губиш всичко и ми трябва още много време. Психически, може би да, може би съм готов, но с времето всичко ще се нормализира. Травмата се случи в първия матч от груповата фаза на Лига Европа срещу Митиланд. Какво според тебе не ви достигна? Така ти поглеждайки отстрани, тъй като сам каза, че не взе един участие, но какво не ви достигна за по-добро представяне през този сезон в евротурнирите и да продължите на пролета? Ами тогава мисля, че вече като бяхме влезли в груповата фаза, тогава имахме чуи състезатели, които бяха контузени. А когато на един такъв отбор като Лудогорец, който нали, първенството в България не е толкова силно, липсват двама или трима ключови състезатели в Европа, е много трудно. Дори на европейските грандове сигурно ще им е трудно, когато им липсват ключовите играчи. Но те бързо се адаптират. Ние се постарахме, опитахме се максимално да се противопоставим, но все пак не сме играли с някакви случайни отбори, а всички отбори си бяха класни. Така или иначе, дори да казваха, че не сте във форма, те не е тяхната година, не беше точно така, да кажем. Тони, разкажи ни малко повече за работата с вашия старши тренер Анти Шимунджа. Какво промени той в отбора и лесно ли се работи с него? За него мога да кажа само добри неща, защото той се опита максимално да вкара в нашия отбор желанието и характера, който ни липсваше преди това, да може да накара футболистите да са гладни, да са жадни за успехите, защото в продължение на времето все пак нали, вече 11 пъти шампиони, съвсем малко има така отслабване и вече пренаситане на успехите и нали, трябва да се намери нужния баланс, който да може да накара нужния и дадения футболист да може да иска още и още и още. Мисля, че Анте така направи, че ни даде нужната свобода и колектив и нужния характер в отбора, който да може да иска и отново да живее смисълта, да печели повече и повече. През месец юни предстоят 4 матча за националния отбор в Лигата на нациите, като първият от тях приковава най-много вниманието. Този срещу Северна Македония, които, както и ти много добре знаеш, са една от сензациите в Европа в последните 2 години. Уверен ли си, че можем да победим северномакедонците?
Ами, какво да ти кажа, всичко е много относително. Като дойде времето, тогава мога да коментирам, защото аз последните лагери пропуснах. Не знам какво се случва точно с отбора. Силно се надявам да изиграем един добър матч и да победиме. А какво ще се случи, не мога да ти кажа. Защото все пак виждате какво се случи. Северна Македония до къде стигна, игра на бараж. Доста техните футболисти играят в Европа. И това им дава нужната увереност и самочувствие, а при нас е малко по-трудно. Виждате какво се случва и при нас. Такива катаклизми, промени постоянно, които малко или много разклащат съответно отбора. Имаме доста млади момчета, които имат доста голям талант, могат да се развият. Надявам се да им се получи и да развият своя талант. Аз си пожелавам лично победа и да направим една добра кампания и да се поздравим с максимално много брой точки, за да може да мислиме за някакво класиране. Това, че националният отбор сега ще играе в Разград на вашия стадион на Лудогорец, позитив ли е според теб, тъй като знаем, че стадионът в Разград е чисто нов, хубав, актуален, модерен и дали това ще е по някакъв начин бонус? Ми за мен няма никакво значение къде игра, така или иначе. Важното да стане един добър матч, да направим една добра атмосфера, да може да дойдат и ако не да напълним стадиона, атмосферата да е добра, да ни подкрепят, защото когато един отбор го подкрепят, винаги, почти винаги се получават нещата и се надявам да се случи това. Тони, и за финал през есента, след триумфа ви за Суперкупата на България срещу ЦСКА, ти каза, време е вече да играя в чужбина отново. Заговори си в последно време за интерес от чуждестранни отбори към теб. Ще останеш ли в Лудогорец и през следващия сезон или е време за трансфер? Ами аз искрено се надявам да стигна до трансфер, но може би ситуацията в момента е такава, че ще е малко по-трудно, защото все пак тези 6 месеца, които бях контузен, малко или много са изиграли важна роля, която съответно дадените отбори те гледат, следят колко време играеш, като видят, че малко или много не си играл, вече почват да премислят дали да изчакат, да видят как си, защо си, как вървиш. И може би това лято, може би няма да се случи трансфер, колкото и на мен да ми се иска. Надявам се, колкото е по-скоро, толкова по-добре. А дали ще остана в Лудогорец, всичко зависи от ръководството и съответно от мене. Какво е желанието съответно на мен и на ръководството.